Ще ги ферне двамата. Добре. Тринкет на роуджа. Багу год. Ей, колко в шадо. Хексай, да. Аз ще дизар на роуджа. Да, дизар на... Ще сайлнс на паладина. Ще сайлнс на... Тя роуджа умира. Аз умирам. Какво? Стига бе, смок бомб. Беше... да. Ари бе, брат. Багу газа, бе. Как ще умра, бе. Добре, то с не мой са хелни толкова много, бе. Бах ти бъгавия паладин Ялф, е. И бах го в устата. Как няма го взема, бе? Аре, той паладина после може да го взема. Аре, бе, репентанс! Аре, бе, на 9к е, бе! Ате! Убих ли го? Да. Сега, стън да е, бъга са. Той то слеша. Бе, колко да е лесен. Знаеш колко са хилват те с паладини, брат? Чак се дразня. Лос е още майка ти тейба. Сайди си. Да, бе, вижда. Си ги махни сега, бе. Сега си ги махни, бе, мършо. Ай, махай го. Майка ти педерас. Бам!